При мен отново е доктор Атанас Банчев, който е хематолог и се намираме в УМБАЛ Царица Йоана и СУЛ. Здравейте отново. Здравейте. Как сте? Добре, благодаря. Днес ще си говорим за таласемия. Да. Какво е това и има ли различни видове? Има. Първо, позволявам си да направя оговорката, че таласемия няма абсолютно нищо с българската дума таласъм, ама абсолютно нищо общо. Защото, за съжаление, в публичното пространство много често се спекулира точно с това. Това е нормална асоциация, реално погледнато. Да. Таласемия идва от гръцката дума таласа, което значи море. И също другата гръцка дума хема, което значи кръв. Таласемия заедно означава средиземноморска анемия. Всъщност тя е характерна за всички онези нации, които се намират около средиземноморския басейн. Тук моя любима тема по въпрос е да си направим ние тогава изводите дали не сме коренно средиземноморско население, тъй като в България частотата на носителство на тази средиземноморска анемия е абсолютно съпоставима, например, с Северна Италия. Това интересно. Е едно генетично заболяване, при което организма не може да синтезира правилните вериги, които изграждат структурата на хемоглобина. Поради тази причина червените кръвни клетки, които носят кислорода, имат скъсена преживяемост и в зависимост от формата, която човека има, в някои ситуации се налага кръвопреливане на равни интервали за цял живот. Това е голямата форма на таласемия. Таласемия майор, да, на латински. Когато става дума за таласемия минор, това е малката форма на таласемия, тогава човека цял живот има малко по-ниски стойности на хемоглобина и по абсолютно нищо не се отличава от останалите здрави индивиди. Това е така нареченото носителство на таласемия. В България около 30, между 3 и 3,5% от населението са такива здрави носители на таласемия. Всъщност причината този ген да се запази в популацията ни и другите средиземноморски народи е, че той има протективен ефект по отношение на малария. Някога по нашите земи е имало много висока заболеваемост от малария и поради тази причина хората, които са били носители, са се прекарвали по-леко болестта. И поради тази причина това се е запазило в генетичната популация. Да. За съжаление, когато се срещнат двама носители на таласемия, тогава шансът да се роди дете с голямата таласемия е 25%. Риска да се роди дете с голямата таласемия е 25%. И вече ви обясних какво се случва, когато всъщност се роди дете с голямата форма, да, на таласемия. Налагат се ежемесечни кръвопреливания, които пък водят до натрупване на голямо количество желязо в организма, което пък има увреждащ ефект по отношение на различни органи. Каква е преживяемостта на тези хора? По подобие на хемофилията, за която говорихме предишния път, това някога е било изцяло педиатрично заболяване. Смятало се, че тези деца се раждат и умират в период на няколко години, да кажем до 10 години максимум. Откакто е започната модерната трансфузионна терапия, т.е. това редовно преливане на кръв, тези хора постепенно повишават продължителността на живота си. Само до преди 20 години нормалната продължителност на живота на хората с таласемия е била някъде около 35-40 годишна възраст, тъй като, за съжаление, не сме имали достатъчно добри медикаменти, които да могат да премахнат натрупването на желязо. Mm-hmm. В днешно време, поради напредването на технологията на тези медикаменти, те се наричат хелатори, които могат да извличат желязото от организма, продължителността на живота нараства и вече дори в България има хора с таласемия, които достигат продължителност на живота 50-60 години. Тоест, в процес сме на подобряване на грижите за тези пациенти. Добре, а какви са симптомите и как се диагностицира? Голямата форма на таласемия се диагностицира относително лесно, защото детето е с много нисък хемоглобин до първите някъде 6 месеца от живота си. Такива деца просто правят впечатление с това, че са бледи. На контролните кръвни картини на 6 месечна и евентуално на една годишна възраст се вижда нисък хемоглобин, те бързо стигат до хематолог и диагноза се поставя. Интересното е по-скоро онези, които са носители на таласемия, които, макар да са с по-ниски стойности на хемоглобина, цял живот никой не им обръща внимание за това. Интересно, да. Да.
И те всъщност така и не разбират. Така и не разбират. Да, голямата, за съжаление, в България липсва скринингова програма за носителство на таласемия и голяма част от хората, които са носители на таласемия, цял живот не разбират, че са носители. Добре, а какъв е теста? Как се случва? Една обикновена пълна кръвна картина, погледната от опитно око, ще може покаже. Да покаже. Да, а има вече и допълнителни, когато опитното око за подозрение носителство на таласемия, има специфични тестове, едното се нарече електрофорез на хемоглобин, другите са генетични анализи, могат да докажат конкретно с 100% сигурност носителството на таласемия. За голямата форма казахме, при майнор има как се лекува, как се поддържа? Няма нужда от лечение. Няма нужда. Аз много обичам да обяснявам на пациентите си, че да си носител на таласемия е все едно да ти е крив носа. В смисъл, лек крив носа. Ти си живееш цял живот да. С това. Изобщо нямаш никакъв проблем, не ти пречи по абсолютно никакъв начин. И нищо не трябва да се прави. Просто трябва да се знае, че го има в семейството, защото ако не дай си Боже, се срещнат двама човека, които имат носителство, тогава детенцето да. Може да се роди с голямата форма на болестта. Това вече е натоварващо за цялото семейство. Да, тоест, то си е по ген се предава, не можеш просто е така. Значи трябва да имаш и майка, и баща. Носители. Носители. Здрави носители. Да. С минорна форма. Да кажем, че минорна форма и носителство на таласемия са абсолютно едно и също нещо. Дори в някои държави, в които имат така, както в България имат високо носителство, за да се прекъсне това притеснение. Ами аз съм с малка таласемия, трябва ли нещо да правя? Например, в Италия го наричат здраво носителство на таласемия, за да е ясно, че ти си човек, който е носител, е здрав, той на него нищо му няма, да. Просто трябва да го има предвид за поколението си. Добре, тогава, примерно, една жена, ако се е диагностицирала и знае, че го има, когато се срещне с някой мъж, да му каже ли, ей, дай да направим и обратното. Тест. И обратното. И обратното. Тоест, когато планираме бременност, хубаво е да и при вече настъпила бременност, много е важно. За съжаление, системата в България е така изградена, че обръща внимание на майката и на плода, и на детето. Бащата стои някъде в периферията на целия този процес. Mm-hmm. А всъщност това е много важно, да се установи статуса на майката и на бащата едноактно в един и същи момент и да се прецени какво трябва да се направи за вече настъпилата бременност. Има вариант да бъде, ако и двамата са носители, да се провери дали детето с какъв е статуса на плода. Как отново амниоцентеза? Да, отново амниоцентеза. Да се обясни на семейството какъв е статуса на плода. И да им се даде възможност те да направят избор по отношение на как да продължи бременността. Важно е те да имат право да бъдат информирани. Ако чакат дете с голямата форма на таласемия, те просто трябва да знаят, че чакат такова дете. Да, а в кой период евентуално на бременността ще разберат това нещо? Различни са гайдлайните, обикновено до 16 седмица би трябвало да се установи. До 16 седмица. Да. Ясно. А ако все пак се установи, че бебенцето го има? Тогава родителите имат право на информиран избор. Те трябва да решат какво ще се случи с тази бременност. Те могат да продължат бременността, но информирани за целия процес, какво очаква това семейство там татък. А може да им бъде даден, а те могат да преценят, да прекъснат бременността. Това изцяло зависи от решението на семейството, но да. Те трябва да го имат, те имат право да изберат. А какъв е шанса и второто детенце, да, и трето? Един и същия шанса. Един шанса и същия. Винаги е, риска винаги е 25%. Да. Тоест, при случване, при наличие на носителство на таласемия, в 25% от случаите има шанс детето да е с голямата форма на таласемия. Благодаря много. На мен беше доста интересно и се надявам да не знам повече по тези теми. Желая ви успех. Благодаря. Благодаря. И на вас. Вие, дами и господа, останете с нас в студиото.